Добър ден! Започват новините в 13 часа. Аз съм Мина Пенкова. Най-малко 36 души загинаха, 85 са ранени при тежка влакова катастрофа в Гърция. Сблъскали са се пътнически и товарен влак. 25 от пострадалите са в критично състояние и с опасност за живота. Инцидентът е станал в района на град Лариса. Пътническият влак, който е превозвал над 350 души, е пътувал от Атина за Солун. Гърция обяви 3-дневен траур след инцидента, който местните медии определиха като най-тежката железопътна катастрофа в история на страната. Антон Чавдаров е на мястото на спасителната операция. Здравей! Здравейте! Официално 40 вече са жертвите на жестоката влакова катастрофа тук край Лариса и към момента продължават опитите на спасителните екипи да изваждат телата на загиналите, но това е изключително сложно предвид факта, че два от вагоните са буквално смачкани и затрупани от третия вагон, който е върху тях, и затова в момента кранове и всякаква техника прави всичко възможно да премести двата вагона, от които, пак казвам, буквално не е останало нищо, защото след удара е имало и огромен пожар вследствие на жестокия сблъсък. Причините за инцидента все още няма как да бъдат ясни. Това, което първоначално обаче разбираме тук, е, че трябва от двата влака да се движат един след друг по неясни причини, обаче посоката на движение на пътническия влак е била противоположна на тази на товарния и за това се е получил тежкия сблъсък. Това са съвсем първоначални информации, обаче точните причини за жестоката катастрофа те първа ще стават ясни. Това, което разбрахме, е, че в района влакът, подобни на него за пътнически влакове, минават с около 90 км в час. Сами можете да си представите за какъв удар става въпрос. Премиерът на Гърция Мицотакис беше тук преди малко. Той заяви, че държавата ще направи всичко, за да подпомогне семействата на загиналите и да разследва качествено и бързо причините за жестокия инцидент тук край Лариса. Още за случилото се от тази нощ ще вижте сега. Малко преди полунощ, северно от Лариса, в началото на тясната Темпейска долина, която свързва Северна и Южна Гърция. По неизвестни за сега причини по същата линия, но от Солун към Лариса се движи от товарен влак. Чухме голям трясък. Бяха 10 кошмарни секунди. Преобръщахме се в вагона, докато паднахме настрани и докато суматохата спря. Тогава настана паника. Кабели висяха навсякъде. Веднага избухна пожар. Докато се преобръщахме, изгаряхме от огъня, който беше навсякъде. Имаше паника. За 10-15 секунди беше хаос. Преобръщане, огън, висящи кабели, счупени прозорци. Хора крещяха. Хората бяха в капан. Мястото, където скочихме, за да избягаме, беше на 2 метра височина. А отдолу имаше счупени железни отломки. Но нямахме избор. Сблъсъкът е станал на излизане от тунел под автомобилната магистрала. Жертвите е можело да бъдат много повече, ако катастрофата беше станала вътре в него. Успяхме да слезем. До нас беше избухнал огън. Този човек тук видя дупка, така че успяхме да излезем от мястото, където бяхме. Спасители споделят, че в първите три вагона не са намерили оцелели. На мястото на инцидента работят над 150 пожарникари и 40 линейки извозват пострадалите и жертвите. Сред загиналите има много малки деца и ученици. Вследствие на влаковата катастрофа в Гърция има двама ранени български граждани, които са настанени в болница в Солун. Дипломатическото ни представителство е в контакт с местните служби и оказва съдействие на пострадалите български граждани. Имаме информация за два пострадали български граждани. Настанени са в болница в Солун, като към дадения момент се опитваме да уточним точно коя болница, какво е състоянието им, нуждаят ли се от нещо, за да предприемем мерки. Предполагам, че би трябвало да са по-леко ранени, защото по-тежките случаи са в болницата, настанени в болницата в Лариса. Така че тук имам надежди, надявам се да така по-леко пострадат. Имате ли някаква представа на каква възраст са? Не още, за съжаление, нямаме тази информация. Към момента по информация от местните власти сме информирани, че няма загинали български граждани и сме уведомени само за тези двама български граждани, които са пострадали.
а у нас откриха 26-ма нелегални мигранти без документи в товарното помещение на камион на магистрала Европа край Дъргоман. Шофьорът на камиона е турски гражданин и е задържан. Някои от мигрантите са транспортирани до болници. 22-ма от тях са настанени в столични болници. В спешното отделение на окръжна болница в София са приети 3 души на видима възраст около 20 години. Други 3 от мигрантите са откарани в болница Царица Йоана. В 3.50 тази нощ получихме сигнал от граничните власти. Прегледали сме всички, които се сме намирали в камиона. От тях сме преценили, че 22-ма изискват все пак по-детайлен преглед в болнични заведения. Хоспитализирали сме в 5 софийски болнични заведения тези 22-ма души. Били са с измръзвания, с недохранване. Всеки може да си представи какви биха били така пораженията от местонахождението им и не се знае колко време са престояли там. Така че направили сме всичко възможно от 3 филиала в Драгоман, Костинброд и Сливница. Екипите на спешна помощ са се озовали и са работили по превозването им в болнични заведения. Централната избирателна комисия беше изтеглен жребият, с който партиите и коалициите ще се явят на предсрочните парламентарни избори. Номер 1 е за БСП за България, номер 2 за ГЕРБ СДС, Възраждане е под номер 3, 4 ще бъде номерът на Има такъв народ, 12 е за коалицията Продължаваме промяната Демократична България, 13 за ДПС и 15 за Български възход. Предизборната кампания стартира на 3 март. Ние с нумерология и кабала не се занимаваме. Те първа почва кампанията. Надявам се да дадем най-доброто от себе си, най-вече да обясним на българската общественост не само какви са ни целите и приоритетите, но да ги убедим, че имаме сила, самочувствие да бъдем първи. Явяваме се обединени на изборите на 2 април, за да ги спечелим. Продължаваме промяната и Демократична България с номер 12 ще бъдат на първо място в изборната вечер и това е победа не за нас, а за една нова, модерна България. Надяваме се, точно и в слогана на Движението за права и свободи, ще успеем да дадем старт на тази кампания с жребия, който днес беше изтеглен. Номер 1 всичко говори сам по себе си. Няма нужда от нумерология, всичко е ясно. Ние се вървим напред, не случайно сме на 130 години, знаем какво да направим, можем да го направим и най-важното нещо за нас е спокойствието, мирът, доходите на гражданите. Има такъв народ, категорично ще участва в следващите 49-ти парламент и ще бъде фактора, който ще гарантира, че 49-тия парламент ще бъде най-после работещ парламент. Правителството основи инициативи за овладяване на скока в цените на основни хранителни стоки. А преди изборите над 6 милиона лева отпусна днес Министерският съвет за изборите на 2 април. С тях трябва да се осигури видеонаблюдението при броенето на бюлетините от вота. С тези пари, освен да се купят, доставят и монтират устройства, ще се изгради и специална система и сайт, където тези записи ще се съхраняват, обясни министърът на електронното управление Георги Тодоров пред журналисти. Честита баба Марта и честито национално координационно звено с председател вицепремиера Христо Алексиев. Днес ще подпиша заповедта, с която официализираме и възлагам на участниците в координационното звено да изготвят механизми за наблюдение и контрол на образуването на цените на хранителните стоки на българския пазар. Някои откровено злоупотребиха, като си приписаха заслуги за падане на цените или като използваха цената на сиренето, за да отклоняват или привличат вниманието на публиката. Приятелството си е приятелство, но сиренето е с пари. Напоследък забелязвам движение на някои цени на храни надолу, обозначени като трайна промоция, което лично аз разчитам като знак за преосмислене на методите за образуване на цените в търговските вериги на храните. Между 900 и 1000 лева минимална работна заплата от 1 януари. Сметката направиха от синдиката КТ Подкрепа, след като преди месец Народното събрание прие
промени в Кодекса на труда. С тях от до година минималната заплата у нас ще е равна на 50% от средната за страната. Целта на това е във всички държави членки на Европейския съюз да се постигне адекватно месечно възнаграждение, което да повиши покупателната способност на гражданите. Работодателите вече се обявиха против новата формула и изпратиха писмо на еврокомисаря Никола Шмидт. Каква окончателна минимална заплата ще влезе в сила от 1 януари обаче, предстои да се дискутира между синдикатите, работодателите и правителството. Когато се увеличава минималната работна заплата, тя бута и останалите работни заплати. И всъщност това е основният проблем на работодателите. Много по-важно това колко е минималната заплата и какво можеш да купиш с нея. Когато инфлацията обаче е прекалено висока, това, че заплатите растат, де-факто гасиме пожара с бензин. Къде защото няма достатъчно стоки и услуги, които тези заплати да купат. По покупателна способност на минималната работна заплата и по номинален размер сме на последно място в Европейския съюз. Трябва да се грижиме икономиката да се развива, така че тортата, която разпределяме, да става по-голяма. Но е много важно и как я разпределяме тортата, защото ако не се разпределя адекватно, хората ще продължават да отиват в Барселона да метат улиците. България печели от енергийната криза и войната, която я причини, доста добре. Това заяви за твой ден Юлиан Попов, съветник на Европейската климатична фондация. По думите му, ние сме износител, а при високите цени всички централи, които по-рано са загубили пари, в един момент са започнали да печелят. Дълго подготвена акция, проведена изключително професионално. Предполагам, че има сериозни обвинения. Основания и с голям интерес очаквам резултатите, защото тези резултати ще хвърлят светлина върху цялата енергийна система на България. Марица Изток е регион с изключителен инвестиционен потенциал. Тези хора би трябвало да бъдат запазени там и да се развива самият енергиен преход, да се развива в региона. Дори не да се занимаваме с това да затваряме или да не затваряме електроцентралите, а по-скоро в същия регион да започнат да се развиват много активно всички алтернативни енергийни решения. Okay. Това е необходима стратегия, необходима е посока и най-важното, което е необходимо, е един интегриран план за този регион. Преди седмица в темата на Нова ви разказахме за шофьори, които твърдят, че фактовете им за нарушения пътните полицаи вписват измислени факти и обстоятелства и ги потвърждават пред съда. Последваха множество сигнали от зрители, които са потърпевши от подобни ситуации. Васил Иванов разговаря с пътни експерти, за да провери дали същите полицаи нарушават правилата за движение, докато патрулират. Спазват ли самите пътни полицаи правилника за движение по пътищата? Това е задната камера на задното стъкло на полицейска кола на КАТ. Неправилното извършване на маневра обратен завой. Второто нарушение е пресичането на двойната непрекъсната линия, която е забранена за пресичане. И след това? След това извършваме неправилно престрояване от лента за направо и наляво в лента за направо и надясно. Това е третото нарушение? Това е най-фрапиращото и най-лошото нарушение, защото даваме лош пример на този, който се обучава. Тук се нека получи... да покажем само как сега ще премине учебния автомобил. Ето го. Значи той беше засечен. Той беше засечен, очевидно, без да има според мен каквато и да е нужда, защото приемаме, че няма пуснати специални светлини. Това се вижда, че колата след като прави вратния завой спира на светофара. Да. Значи могло да се изчака още малко. И значи не е на специален режим на движение. Абсолютно. Искам да уточня, че надписите по колата не дават право на МПС с специален режим на движение. Тук виждаме знак спри, осигури предимство. Не се изпълнява изискванията на знака и се включваме в движението, без да имаме каквато и да я видимо с отясно. Отнема се предимство на пешеходец, който е стъпил на платното за движение, на пешеходната пътека. Тук това нарушение е изключително грубо. Ако в случая водача е на изпит за придобиване на правоспособност, изпита ще му бъде прекратен и ще му бъде поставена оценка не. Така, продължаваме да гледаме. Патрулира си автомобила. Тук виждаме извършване на маневро обратен завой, без да имаме право, тъй като маркировката е двойна непрекъсната линия.
Ето. Това е непрекъсната линия. Двойна непрекъсната линия. Сега тук виждам трима полицаи, които са по време на движение на патрулния автомобил. Водача, както и другите служители, не са си поставили обезопасителен колан. Не се прави изключение за служителите на МВР, когато патрулират, да не си поставят обезопасителния колан. Това, което можах да преброя, са 11 нарушения на закона за движение по пътищата. Което означава, че ако само още едно нарушение се извърши, той би трябвало да остане без свидетелство за правоуправление. Аз лично смятам, че полицията трябва да е за пример, особено на млади водачи и на всички останали участници в движението. С примера, който трябва да кара останалите да не допускат нарушения. И тогава, когато има полицаи, които правят такива нарушения, това общо взето се отразява зле на пътната безопасност като цяло. А що го правят според вас? Простички отговор ще бъде, защото могат. Кой да санкционира полицията? А по темата за неистините, които тези и други шуменски пътни полицаи пишат в актовете и след това ги повтарят в съда, очаквайте продължение. Скоро в темата на Нова. От света продължават ожесточените боеве за източно-украинския град Бахмут. Руските сили извършват масирани атаки срещу украинската отбрана в стремежа си да направят пробив в продължаващата вече повече от година война. Украинската авиация пък е нанесла 3 удара по райони с концентрация на руски сили, се казва в изявление на украинската армия. Евентуално руско преземане на Бахмут би отворило пътя към овладяване на последните останали градски центрове в индустриалната Донецка област. В редовното си обръщение президентът Володимир Зеленски подчерта, че интензивността на боевете около Бахмут нараства. Най-трудното все още е Бахмут и боевете, които са от съществено значение за отбраната на града. Ще ви дам само един пример. Сега провеждаме среща на командващите поне 2 пъти седмично. Последната среща беше в четвъртък, а сега генерал Сирски съобщи, че от последната ни среща около 800 вражески бойци са били убити, само в неговото направление. Русия изобщо не брои хората, пращайки ги на постоянни штурмове срещу нашите позиции. Днес отбелязваме Баба Марта. На този ден е прието хората да подаряват мартеници на близките си за здраве и сила през годината. Мартениците се носят или до 9 март, църковният празник на свети 40 мъченици, или до 25 март, благовещение. Мартеницата може да се свали, когато видим щъркел, лястовица, куковица или цъфнало дърво. Според стара легенда, мартеници по българските земи връзвали траките. Те символизирали края на студа и пробуждането на природата за нов живот. Легенди от по-ново време свързват мартеницата с идването на спаруховите българи на Балканския полуостров. Това е по-важното до този час. Приятен следобед!